гледай, гледай. Само как си ходя с краката, ще снимам. Сеща. Гледай. Трябва да го снимам как потегля с... Да, бе, снимам. Марто, най-добре, ти батинка. Значи, сега гледаме... Гледаме... Нищо не гледаме. Опитваме се да гледаме... Как човека пенсия потегля с колата си. Как човека пенсия потегля с червено Ферари. Пича съм поеде газ, добре. Но, едва ми има изгасва, представя си. Но сега тази, изгасва. Гасно, колата, точно пред хода, каква загуба. Най-вероятно ще му вземат талона, о не, той потегля. Ето го, потеглянето, о не, това е потеглянето, което никога не мога повярвам, защото отивам да ям. Точно след една секунда, автоматично отивам да ям. Това е абсолютно бърз влог, който е така... Айде, изчезвай, махи се от тук. Ако го спрат полицаи, ще се изкеша просто. Ще ги записвам още, значи сега отиваме да ядеме нещо много яко. Ама, какво не знам. Сега сме пауза.